сте в Борисовата градина, известна от комунистическото време като Парка на свободата. Умишлено използвам този термин, защото ще си говорим за свобода в крайна сметка. Но разбира се, предпочитам името Борисова градина. При някой ден имаше дело, част от което сте и двамата. Делото е за Томатината или тези протести срещу българските политици пред парламента, при което граждани, маргинална група граждани, защото все пак сме малка общност, която е извън мейнстрима на медиите, се опитва да изрази някакъв протест, замервайки ги, и оттам е този прекрасен кадър с, примерно, с подскачащия Валери Симеонов. Киро, какво стана на последното заседание на съда? Това беше гледането на втора инстанция. Ставаше дума за Томатината от 2015 година, когато група граждани подкрепихме Николай Колев Босия във връзка с протеста му срещу корупцията в Министерството на транспорта за покупко-продажбата на книжки. Не само. Който всъщност протест знаем добре, че прерасна в гладна стачка това лято. Да. Което почти коства живота на, на Босия. Трябва да се каже, че на първа инстанция бяхме миналата година напълно оправдани, а на втора инстанция, след което се стигна, нали, до гледането след протест на Софийска районна прокуратура, представителката на Софийска градска прокуратура, т.е. висшата инстанция в случая, всъщност не подкрепи протест на Софийска районна прокуратура и реално каза, че това не може да се разглежда като престъпление. Е легитимна гражданска позиция, насочена към привличане на обществото към важен проблем, корупционен. Преди да се върна още малко на темата за Кольо Босия и неговия протест на последния с прерасна в градна стачка, ми се иска Манол да каже няколко думи за границите на свободата. Какво имам предвид? Мнозина биха възразили, вероятно не без основание тяхно, че да замерваш хора с яйца, с домати, с плодове и зеленчуци всякакви, малко излиза извън понятието, разбиранията, рамките за свобода. Какво смяташ ти, доколко един протест може да излезе извън тази рамка, но никой не би му било приятно да го замерят с гнил домата? Има един много стар корпус от кратки текстове, нарича се Декалог. Десетте Божи заповеди, и там има една от тях, от тези заповеди, примерно гласи: не убивай. Тази заповед не е безусловна. Естествено, че народът, който е практикувал изпълнението на десетте Божи заповеди, древните юдеи, са убивали при определени обстоятелства, например. Когато, да речем, някой ги нападне, филистимците, да речем, воюват срещу израелтяните, и израелтяните се отбраняват и някои филистимци загиват. Примерно, младия юдеин Давид, който спазва десетте Божи заповеди, убива Голиат. Да. Така че, дори няма и заповед не замери никого с домати. От тая гледна точка, да се поставя така въпрос е, как да го кажа, лоша журналистика и форма на комунизъм. Така че би трябвало това да се... Добре, благодаря за комплимента. Не, той не е към тебе. Познаваме хиляди журналисти, които ги правят тия номера, така че в случая въобще няма да... въобще няма да се съобразя с подобни питания. Аз умишлено играя адвокат на дявола, или да го кажем лошото ченге. Границите на свободата са там, където сам си ги поставиш. По твоите термини, нали, лошия журналист го играе в момента, да. И все пак. А и не сме маргинални граждани. Ние сме тези граждани, които говорят истини. Ние сме тези граждани, които ходим и рискуваме. Кольо Босия за малко щеше да умре. Нас от време на време ни арестуват, ние сме в по-леко положение, но Кольо Босия наистина е човек, който си рискува живота. Ще доразвия въпроса за доматите и за политиците. Тогава ще излезем от хипотезата свобода, от тази заповед не убивай, и да те вкарам в малко по... Да, няма такава, не замеряй с домати. Да те вкарам в малко по-конкретен така казус. Какъв е предела на търпимост на политика? Докъде той трябва да търпи? Трябва ли да търпи да бъде замерван с домати, с яйца, посипсан с брашно, дори често с боя, в други страни се случва това нещо? Какъв е твой поглед върху тази граница? Ами, както ми каза първо районния, после и градския съдия, Европейския съд по правата на човека, пък и нашето национално законодателство, допускат, щото публичната фигура трябва да може да търпи повече. Особено когато е сгафила. Нашите публични фигури нищо не вършат, гафят редовно и до днес продължават. Ето защо ние много често ги наричаме с обидни имена и в кухните си, и на улицата, говоряки по площадите или в парковете, както е случая. Примерно аз смятам Валери Симеонов за пълен престъпник, да речем, пак бих го замерил с домата, защото това е човек, който нищо не струва. Кадрите са хубави, в които подскача спор няма. Не е хубав човек и затова са хубави кадрите, в които той е бил подложен на системно унижение. И така трябва да бъде. Политика или трябва да служи на нацията,
или трябва да пострада, заради това, че не е служил на нацията, а е служил на собствения си себичен интерес. В противен случай, ако той не го осъзнава това нещо, той не е политика тиранин. Тиранина трябва да се свали. Нали, естествено, Симеонов не е единственият тиранин. Той е един от многото тиранчета в България, навъдили се напоследък. Съответно, всяко тиранче трябва да бъде унизено и свалено. Добре. Това е границата на свободата, това е границата на интереса на обществото. Да върнем разговора към Киро. Киро, към теб ще го задам този въпрос, защото сме си говорили с теб и на живо и сме си чатили. Аз бях скептичен, признавам, скептичен не към личността и към мотивите на Кольо Босия, а скептичен към практическата възможност да бъдат реализирани тези искания. Тоест, струваха ми се преклено абстрактни и нереалистични. Не мога да ги възпроизведа по памет дословно, затова ще се въздържа от това, но все пак съм ти го казвал и на теб. Доколко бяха реалистични? Защото ако те не са реалистични, ако те не са обозрими за средностатистическия гражданин, той не може да увлече след себе си масите. Масите е такъв термин лош, не го харесвам, но да увлече след себе си група хора, която да го подкрепят в исканията. Миш, основното и първото искане беше за оставка на министъра на транспорт. Добре. Което упорито не беше подадено, въпреки множеството доказателства, преки и напреки, за наличие на такава корупция по купко-продажба на книжки, която той реално покрива или най-малкото бездейства срещу нея. Вярно, докато беше големи интерес към гладната стачка на Байкова, това беше през юли, тогава тя не беше подадена, но след това последва онази трагедия при Свор, която не беше свързана директно с покупко-продажба. Тя му спаси живота. Беше свързана реално, да. За съжаление, на цената на 18 други живота, да, но да. Байколо със сигурност не е човека, който е виновен за това. Да. Нещо, други хора са виновни. Тук ставаше дума за обществени поръчки, как изобщо се правят ремонти, какво е движението и т.н. Но в крайна сметка тази оставка дойде, което означава, че е било абсолютно реалистично искане. Очевидно, доказано. 18 живота са неприемлива цена, обаче един човешки живот е приемлива цена. Да, вероятно така излиза, защото така имаше доста сериозен опит Байколо да бъде представен като някакъв случайен човек, едва ли не клошар паднал някъде от небето. Интересно за какво журналистическо, бих казал, и естествено властническо безсрамие става дума. Предвид, че и да рече за един човек, който не е случайен, той е известен. Това е известен дисидент от преди 89-та година, правил и тогава гладни стачки против незаконията на престъпния комунистически режим. Известен общественик след това и този опит той да бъде заглушен и представен едва ли не като човек, който яде дюнери нощем, докато уж симулирал. Това беше грозно, да. Това беше грозно. Това беше повече от грозно. Това показва, че имаме една самозабравила се, абсолютно самозабравила се власт, която не опира върху принципа на правовата държава и една сюрия обслужващ така, персонал, нали, която разпространява. Ще ползвам за основа за следващия въпрос един от двама, който иска да отговори на него. Това, което ти каза, не признава, как да го кажа, правовата държава. Държава, която всъщност не е правова. Тя твърди, че това свърста твърди, че е такава. Но... Да, в част от исканията, които мислих да спестя, но все пак ми се струва, че е редно да ги обсъдим, беше идеята за някаква форма на президентско управление, което в някаква степен се възпроизвежда и приповтаря от тези хора, които през септември, преди месец на 16 септември, искат да правят преврат на чужденците. Аз съм говорил с Русинов или Русанов, как се казваше, от Лондон, на който му зададох същия този въпрос. Това не е ли всъщност също форма на суспендиране на правовия ред? Ние в България ясно е как се правят избори. Когато са извънредни, парламента оставката приема, президента назначава служебно правителство, но то не е безсрочно. Той има някакъв мандат, 3 месеца организира избори и така нататък. В този смисъл и исканията на Кольо Босия за някаква такава форма на президентско управление и искането на септемврийци, нали, които щяха да свалят властта през септември преди един месец, в някаква степен за мен се припокриват, но те също не са форма на признаване на правовия ред в страната. Правовия ред, за да бъде признаван, първо трябва да съществува. За съжаление, от горе-долу 10 години, приблизително, на власт в България е клика, с много кратки прекъсвания, на власт в България е клика, която не само не признава съществуването на правова държава, а активно го унищожава. В най-голяма степен
българската конституция, като не само като текст, а като практикуване на този текст, като уредба на държавата, е унищожена от своите няколко последни правителства, в частност последните три големи правителства, трите Борисови кабинета. Самият Борисов веднъж изтърси, че ние не спазваме процедурите, защото те са празна формалност. Този човек си призна. Той това е още от кметските избори, когато щеше да значи служебно кмет точно, или там това нещо. Е, това е, как да го кажа, това е корумпирането на нашето общество. Не само на властта с пари и с незаконна власт, а и с незаконни форми и прояви на власт, не там, където трябва да бъде по институционален ред. Това е безспорно. Корумпирането на самото население да не схваща къде минава закона и къде минава беззаконието. Okay. Ние с теб сме говорили това. И аз съм го възприял за своя теза, че в България държавата и правото са вече унищожени по вина на правителството. Съгласен съм, на Киро, ще ти върна топката на теб с разширение на въпроса. Защото така може леко да се размият нещата, а те са важни да се фокусират. Добре. Първото аз протест в септември, кога беше на българите от чужбина или не знам кои бяха, беше меко казано странен. Там присъстваха доста хора, очевидно от путинистката пета колона. Да. Второ, не мисля, че само по себе си те имат нещо общо с Николай Колев Босия. А по отношение на всичките му искания, виж сега, хората са си възрастни, независимо мислещи. Това, че ние сме проявили солидарност към нещо, към него и от уважение към него и нещо, което смятаме за безспорно, а именно случая на корупция в Министерството на транспорта, че не означава, че ние сме съгласни безпрекословно, абсолютно всяко негово мнение. Разбирам. Това трябва да се има предвид. Човека се до някъде, може да се каже, ексцентричен, окей. Бих казал, че това е задължително лошо, но той си има право в крайна сметка да има някои по-странни от наша гледна точка мнения, пък ние имаме правото да се съгласяваме с всичко да, него. Добре. Има нещо много важно обаче, защото ти спомена момента с президентската република. Значи специално тези внушения, които се правят вече от септември поне, пък и президента Радев официално почна да говори за това, е вече доста алармиращо. Защото президентска република, може да се сетим кой е правил внушение наскоро за това нещо. Тук това е недълбоко уважавания генерал Решетников. Точно за това което има огромно съмнение в какви са връзките това на Радев да... с него, пък и на Борисов какви са с него. Лично моето мнение, когато чуя, че ми говорят много напоително за това как трябва да се установи тук президентска република, вече си представя много ясна стъпка към авторитарен режим по путинистка рецепта. Окей, да. Това исках, но ти отговори на въпроса ми. Да допълня Киро с нещо. Появата на всякакви ексцентрични искания, в случая не говоря за исканията на Колю, които част от тях може да са не до край изпълними винаги, друга част пък бяха съвършено точни, но появата на всякакви ексцентрични групички от хора, които вече не разбират държавата и правото въобще като абстрактна и като практическа употреба, се дължи точно на разпадането на държавността, предлагано ни от правителството, това разпадане. Добре. И съответно появата не само на исканията за президентска република, които често звучат абсурдни, които често звучат точно путински, както Кирил каза, и проявата на искания, примерно, за възстановяване на монархията, или искане за, да знам, теокрация, ако щеш, или за анархия, или за държава без партии да съществува, mm-hmm. или нещо от този род, всички тези искания се дължат на разпадане на гражданското разбиране за това какво е нормалната държава. За гражданското разбиране ми се иска сега да насоча разговора. Мислих дали да не разговаряме по-отделно на тази тема само с теб, но защо да ние продължим двамата? Интересен разговор се получава поне за мен. Гражданското. Ти в момента си, да го кажем така, жертва или на алгоритмите на Фейсбук. Аз не съм жертва. Не, да си довърши въпроса. Или на администратори, българи или американци, без значение. Но като цяло, при всички случаи, ти си обект на това, че няколко души, някаква група от хора са натискали там едни копчета репорт. И благодарение на това, твоето присъствие в Фейсбук е, как се казва, анихилирано. То е терминирано, да го кажем, на този етап. Частично, защото аз си го възстановявам. Да, възстановяваш си го, правиш усилия, следа ги тези усилия. Ще бъда максимално директен с теб и пак ще го играя лошо чинге. Трябва ли да използваш такъв език? Да. Да мозък по паветата, кръв да се лее.
това са част от критиките срещу теб. Не, какво? Само, не само имам правото да използвам какъвто си пожелая език, доколкото все още не съм разпилял ничи. Право имаш, едно. Трябва ли е въпросът? Трябва, да, на това отгоре имам и задължението дори, не само правото. Правото мотивирай имам. Се, мотивирай се. С удоволствие, за мен това е една полезна тема. Всяка една форма на недоволство трябва да започне с елементарно искане. Ти искаш нещо от някого. Добре. Той изпълнява искането ти или не го изпълнява, той може да е прав да не го изпълни. Но е въпрос дали е прав. Когато голяма група граждани искат именно в България специално законност, а не корупция, човещина, а не безчовечност от институциите, както това вече е един процес, в който участвам от години, включително и заедно с тебе, тогава е хубаво властите, които и да са власти, да обърнат внимание на тази голяма група хора, особено когато тя действително, а не иронично, се състои от умните и красивите на тая нация. Защото действително хората, които протестират с една осъзната средна класа, нека да завърши, с една осъзната средна класа, хора, които имат малко по-широк поглед, просто поради късмета си да имат малко по-добра работа, а я имат заради малко по-добро образование, което не е вина, не е недостатък и което може да доведе, ако тези техни искания влязат по някакъв начин в програмата на управлението, добре, може да доведе до по-голямо благоденствие за по-голяма част от нацията. Но ще ти опонирам. Опонирай мисля секунда. Добре. А ако пък съответно не се вслушват системно властите в тези искания, игнорират ги, усмиват ги, пародират ги и ги придружават и реагират срещу тях с репресия, включително както стана ясно с проправителствена група тролове срещу неколцина полустати граждани като мене, да, то тогава е нормално исканията да ескалират. Ето това се опитвам да ти кажа, това се добре, опитвам да аргументирам. Добре. Ескалирането на исканията първоначално може да е много миролюбиво. От петиция към митинг, от митинг към митинг с лозунги, от митинг с лозунги към митинг с лозунги, знамена и домати, от домати към камъни. От камъни тези хора са готови да убиват, те го доказаха в Русе с Виктория Маринова. Ами може би трябва да се самозащитава с оръжие. И в Киев го доказаха. В Киев преди това, но това е еднотипен вид власт, да, само че беше друга национална власт. Окей, но аз ще ти опонирам по следния начин. Ако нашите български власти се изправят срещу населението, населението е длъжно да се съпротивлява срещу тях. Моят контраргумент и възражение, говорим за контракоментари, да, да, контраргумент е следния. В България все пак имаме честни избори. Не. Аз не познавам човек принуден да гласува против волята си. Купуват се гласове, манипулират се резултати, но те не променят съществено резултата. Имам предвид следното. Все пак, 3 милиона души гласуват и избират това политическо представителство. Включително и ние сме гласували за предишното политическо представителство. В този смисъл... Аз за ГЕРБ не съм гласувал. В този смисъл, но сме гласували, вероятно, за реформаторски блок. Само, че не гласувах нито за историческия компромис, нито за трика. Така. Факт. Те ни победи. И въпреки това имам предстеното. Това е демократично установения ред в България. Чакай, ти ми казваш, че демократично установен ред е купуването на гласове, трика на Божо трика и историческия компромис. Казвам, че това са примерно в рамките на статистическата грешка в дават отклонение. Не променят съществено нещата. Именно това ако е проведем на избори, ако проведем избори в България в стерилна среда, отново ГЕРБ и БСП ще са на върха, ДПС ще са трети, след това ще са нацистите не и там патриоти и други подобни. Не мисля, че имаш ползата да твърдиш такива неща. Едно, че те не са верни, или поне се надявам да не са верни. И аз се надявам второ, да не са. Второ, че не би трябвало да са верни, защото първо, по всяка човешка и историческа въпреки логика, това, БСП не трябва да съществува. Примерно, има една история, която с тебе сме си разказали в неформална установа. Че през декември 45-та в американската окупационна зона на Германия е проведено допитване, частично допитване до населението, за кого биха гласували, ако могат. Да. Шокиращият отговор е, че по-голямата част биха гласували за НСДАП. Само, че НСДАП е забранена. БСП е БКП и трябва да бъде забранена. ГЕРБ е младежкия, така да се каже, ешелон на БКП. Да. Както Цецка Цачева и Цветан Цветанов си го признаха пред Народното събрание, да, нямат никакъв проблем. Всички сме БКП. Ами аз не съм БКП, майка ми и баща ми не са БКП. Okay. Значи те нямат право да съществуват. А демокрация може извън нацизма, извън комунизма. Оборваш ме, в някаква степен оборваш аргументите ми, но ще продължа да споря с теб. Например, ако ти говориш една идея, пишеш, говориш много добре, ако пишеш една идея по не кърваво, да го кажа така, вероятно твоите неща написани ще са по-дълговидими в социалната мрежа. Ти използваш като медия, като посредник. Тоест не трябва да позволя да бъда цензуриран. Аз съм против цензурата. А трябва ли да се автоцензурираш? Тогава това е въпрос. Задавал съм си този въпрос и мисля, че отговор е не. Защото скоро имах възможността да си изтегля архива на трите си стари профила. Да. Не по своя воля, но това пък е едно пътешествие в миналото за мен, защото виждам как са еволюирали моите възгледи. И примерно 2008-2009 година
Аз пиша разни неща от рода на вижте на каква хубава музика попаднах, една прекрасна банда и някаква... Любовна поезия също. Любовна поезия, да, обичам такива неща, точно така. 2010-та някакъв ироничен коментар срещу Вежди Рашидов, примерно съм пуснал, или срещу Божо Димитров, или срещу Путин. Да, вие с него имате лична интимна връзка. Да, връзка. Надявам се, че не е чак интимна. Не, не е сексуално интимна, интимна, интимна в смисъл да. Национална. И така, и, продължават нататък. Изведнъж идва 12-та година, протестите за Витоша, когато аз ненадейно се оказвам в някаква полицейска кола, защото съм легнал на Орлов мост, за да покажа на другите протестиращи как се протестира като по белия свят. Да. И доста хора последваха пример. Изведнъж, нали, се оказва в някаква полицейска кола, пуснал съм постинг, абе мамо стара, що ме арестуват, примерно малко по-остър език. Никакви проблеми. Изведнъж проблемите започват 14-15 година. Един ден бан, два дни бан, 7 дена бан, един месец когато, бан. Когато, малко след като Антон Кутев призна за организирани платени от БСП, каквито има и в ГЕРБ също. Това е доста добро лошо, че в случая. Да, точно така е. Не, аз няма да изкривявам фактите. Аз мога да ги оспорвам, но и не бих искал. И така се получава, че обострянето на езика, и то не само на моя език, защото не само аз говоря така, обострянето на езика следва обострянето на ситуацията. Обострянето на езика е реактивно. Нали, дето има един вид, каква е разликата между белия и червения терор? Но просто белия винаги е втори. Добре, и да вървим към приключване, може би, това с е този теза. Въпрос. Как да го задам? Аз все повече у себе си така, изчиствам мнението, избистрям мнението, че 2013-2014 по-скоро като че ли тези, които, както ти ги нарече преди малко, умни и красиви, не иронично, бяха подведени. Но бяха... трябва да си малко по-корави. Да, бяха, да. Умни и красив е добре, но е само начало. Да, струва ми се, че бяхме подведени, нека го кажа така, без да се причислявам към умните и красивите, но бяхме подведени тези, които лично аз смятам, че имахме някакви искрени мотиви, нали? Чисти мотиви, да го кажем така. Защо? Съгласен си първо с това, че моята оценка е все повече клони към провал на протестната вълна от... включително от февруари, дори ако щеш, до наши края на кабинета Орешарски. Той е от 90-то. Той е от първото убеждаване на Желю Желев да спре по-сериозно. Също е провалено, протести, защото нито комунистите си извън властта, нито ченгетата от ДСС са извън властта. Също е в 97-то, когато БСП не беше забранена. Също е двете, трите, четирите, петте възможности за провеждане на лустрация, които не са проведени. Ето защо ние, умните и красивите, действително трябва да сме по-корави. Ние не можем да разчитаме на ДСБ, това е мое частно мнение. Добре, дай ние дефиниция на корави. Ами, хора, които не се прибират, хора, които, въпреки че имат жени и деца, ще излязат с жените и децата си да протестират отново, или пък ще излязат само мъжете да протестират. Хора, които когато полицията дойде да те бие, да те притиска, може непременно да не и налетят на среща, но може да подложат рамене и да отнесат много удари заедно. Хора, които когато ги дърпаш, за да ги арестуваш, се самоиздърпват един друг обратно в собствената си редица. Хора, които не си тръгват. Хора, които ако трябваше да проведат 10 вечери на белия автобус и така, че да обърнат полицията в бягство накрая, защото полицията в България е еничерска. А това не е ли революционерство? Не, това е контрреволюционерство. Революционери в България са били онези негодници от 44-та година. За революционери в България се пишат днешните путинистки паравоенни, които искат да възстановят някаква съветска власт в България. Защото то си е да така. Установят. Да, да я възустановят. Да, на ново да. Да, точно така, наистина. Докато това, което аз бих искал е едно, ако трябва и с радикални средства, но дай Боже пък да не трябва, нека бъда оборен от фактите, от историята да бъда оборен, възстановяване на нормална българска конституционно управлявана държава. Добре. Това Киро, е. Нещо искаш ли да кажеш в заключение и ти, защото малко те изолирах като че ли от разговора в последната му фаза. Кажа. Накъде върват нещата? Нека го кажем така в България. Виждаш ли, каква нещата, е твоята... Нещата в момента стоят така. В момента е почти вече завършен процесът по изграждане на един мек авторитарен режим. Където практически формално има правова държава, твърди се, че има и свобода на словото. Същност виждаме какво е състоянието на медиите и как удобните непрекъснато се промотират, а неудобните се заглушават. Знаем на кое място сме, нали, по свобода на словото, но не е необходимо да гледаме някакви класации, нали? Необходимо е да се огледаме около себе си. И в ежедневието си. Явно е, че за много голяма част, не бих говорил за проценти, но за много голяма част от българите стига да има някаква сигурност, нали, да могат да си хранят децата, да могат да ходят да почивка в Гърция и тъй нататък. Явно това не е особено голям проблем. Добре. Но ще се превърне и за тях много голям проблем, ако нещата загрубеят.
Айде да върнем хумора в разговора. Усилията да бъдат изкарани ГЕРБ консерватори. По един бърз коментар, моля ми. Ето, това беше хумористично. Момент. То е ясно, че е хумористично. Има нещо по-важно от ГЕРБ. ГЕРБ просто рано или късно ще си отидат. Нали? Въпросът е, ако остане същия модел, нещата няма да се променят с йота към нещо добро. Лошото е, че според мен хоризонта пред нашето общество не е особено, как да кажа, далечен. Добре. Защото при някаква недобра промяна в геополитическите рамки, всъщност почти липсващата гражданска култура на голяма част от българите, несвободните медии, на превръщането на тази власт във все по-авторитарна, тези самозабравили се хора отгоре, в услуга най-вече на Кремъл, няма да се поколебаят. Все още са много страхливи, да. Но в един бъдещ момент няма да се поколебаят да наложат една доста по-твърда и репресивна форма. И имаме страшно много сигнали за това нещо. Съвсем пресен пример, приемането на първо четене на искането на Цацаров. За да могат арестите да бъдат държани в тайна 48 часа. Това, да. С кое точно от европейската правова държава си кореспондира, питам аз, или не се родее с едни други такива режими на изток, на юго-исток и на северо-исток. Добре, режим, от 33-та, и ти наистина едно изречение. Ами, за този въпрос... Усилията да се симулира някаква консервативна общност в България. Добре. В България консерватизъм ще има, когато псевдоконсерваторите си идат на село, защото това не са консерватори. Друго по-важно е. България е подложена на риск от руско нашествие. И нашите власти няма да ни помогнат. Нашествие буквално или политическо? Зелени човечета. Политическото вече се случи. Добре. Буквално. Зелени човечета. И властите няма да ни помогнат. Няма да ни защитат. Много благодаря за този разговор.